Здравейте! Два банкомата днес бяха взривени в столицата, единият в квартал Банкя, другият в Левски В. Първият взрив от София е станал в 3 часа и 15 минути, вторият час по-късно в Банкя. И двата банкомата са били в помещение за свободен достъп на клиенти пред клоновете на банките. За ложка смет на крадците в Левски В не е имало никакви пари в машината. В Банкя за сега се предполага, че затигнатите суми са до 60 000 лева. И двата взрива са направени обаче с едно и също вещество – бутилки с гъстен въздух. Това е пореден обир в София. В началото на този месец беше взривено същото устройство в Дружба 2. Взетите пари от там бяха около 53 000 лева. В нощта срещу 28 септември с газ беше взривен друг банкомат на булевард Цариградско шосе срещу сградата на болница Света Ана. Месец по-късно обирджи използваха бутилки с гъстен въздух, за да откраднат парите от устройството в банков клон в Младост. При взрива около 10 000 лева се разпиляха наоколо, заради което се наложи полицията да загради допълнително района. Общинските съветници се оплакват от работата на полиция по места. Това се случи в Карлово. След минути ще разберем за какво точно става въпрос от депутатът от ВМРО Александър Сиди, който е при нас в студиото. Добре дошли, господин Сиди. Здравейте. Първо ще трябва обаче да ви помоля да коментираме това, което се случи днес с банкоматите, защото тя някакси работата е свързана поне на полицията. Да си обясним доколко добре работи, доколко това пък, което вие като политици правите, за да можете да мотивирате личния състав. Първо коментара ви във връзка с поредния банков взрив, така да се каже, на банкомат. Защо? В бюджет 2018 сме заложили повече пари за образование, за да повишим парите за технически университети, защото очевидно хората теглят пари по неправилния начин. Извън чувството ми за хумор, за съжаление, това е поредният такъв инцидент. И това само показва, че би трябвало да има много повече средства, насочени в посока на превенция на такъв тип престъпления. Министерство на вътрешните работи трябва да се задейства много бързо, за да може да тези престъпления да бъдат спрени. Защото в крайна сметка това, което се случва, не е правилно, не е нормално. Взрив в столицата, взривяване на банкомат по този начин да. Не само в столицата, в цялата страна се взривяват. Почти всяка седмица имаме подобно съобщение за взривяване на банкомат. Това означава, че работи една и съща банда, или поне такива са индикациите, и че всъщност би трябвало, надявам се в най-скоро време, Министерството на вътрешните работи и органите на полицията да свършат работата и тези хора да бъдат прибрани, защото виждаме, че работят по един и същи начин. Определено почерка доста си прилича на едните и на другите. Да видим обаче какво ще установят те. Дайте да отидем в Карлово, за да видим там пък как работи полицията. Служители на горското стопанство бяха пребити от група роми. Нали така? Това беше неотдавна, началото на този месец. Какво точно се случи? Каква беше тогава реакцията на полицията? Проблема в Карлово е доста по-дълбок. Той е почти същия какъвто е и в Асеновград и какъвто е въобще в цялата страна. Битовата престъпност, която залива страната в по-малките населени места особено. Основен проблем в Карловска община е село Розино, което е с предимно циганско население. От 5000 души почти всички са от този етнос. И в случая не говорим за етнически престъпления по етнически признак, но в крайна сметка там обстановката е по-криминогенна. И за съжаление полицията не е открила приемна в Розино, която надяваме се, че би могла да предотврати бъдещи такива конфликти. Нека не забравяме, че да, преди няколко седмици имаше тежък криминален инцидент с прибиването на хора, които си вършат работата реално, спирайки незаконната сеч, но само преди 2-3 години по-скоро на същото място в Розино беше убит човек от тълпа цигани, поради това, че ми направи забележка на една бензиностанция. Така че, за да бъдат спрени този тип престъпления, трябва, това е нашето настояване, от ВМРО и съответно като парламентарна група да натиснем в посока на това да бъде открито районно полицейско управление или поне приемно на полицията в село Розино. Прекрасно. И ето защо и как са свързани всички теми, към които ви води от самото начало на разговора ни. Вие бяхте тези, които настоявахте да има полиция във всяко населено място. Обаче, какво се оказва? Имате в момента заместник министър на вътрешните работи, имате вице-премьер, който отговаря за сигурността, а полиция всяко населено място няма. Защо? Първо, не е съвсем така информацията.
В рамките на тази година бяха назначени 1000 нови души в Министерството на вътрешните работи, именно в такава посока. Все още текат на места конкурсите, на места вече са приключили, така че увеличението на състава на полицейските части вече е факт и е в ход. От тук нататък следва откриването на такива приемни, каквато видяхме, че направихме в Асеновград. Такава се открива, т.е. направи се първа копка в петък в една от пловдивските цигански махали. И сега надяваме се да бъде открита такава и в село Розино. Т.е. нашия ангажимент към избирателите, ние се опитваме да го изпълняваме доколкото можем. Все пак въпрос на желание и на възможности на държавата е да се случат всички тези неща. Държавата, която сега сте вие, обаче, вие сте част от това управление, така че нямате много право да поставяте въпроса защо не се случва и защо няма приемна, а трябва да я отворите. Кога и какъв ангажимент сте поели към хората от Карлово, които са се обърнали лично към вас с молба да направите такава приемна? С всички средства на парламентарната република, по начина по който е разписано в закона и в конституцията. Работим по този път. В крайна сметка е въпрос на разговори с нашите коалиционни партньори. Затова всяко едно от предложенията, които ние сме правили и всяко едно от тях, което е залегнало в програмата за управление, в крайна сметка ние сме длъжни да се съобразяваме с нашите партньори, както те се съобразяват с нас. Затова е малко по-трудно и малко по-бавно изпълнението на всички от тези неща, които говорихме преди изборите. Но в крайна сметка си върви в тази посока. И второто условие, разбира се, е 4 годишен мандат. Няма как да стане за един ден. Но ако тази година назначим 1000 нови човека, ако до година открием нови приемни, ако открием нови районни полицейски управления, ако успеем да повишим стандарта, начина на живот на тези хора, ако успеем да ги мотивираме да работят, смятам, че в рамките на този 4 годишен мандат, който бихме могли да изпълним с нашите коалиционни партньори, бихме могли да решим част от тези проблеми. Те иначе са нерешими, като не може с магическа пръчица да се реши за един ден. Все още гледате за 4 годишен мандат и мислите, че така ще успее и е достатъчно здрава коалицията, за да го изпълни. По темата говорим само след минута. Сега обаче искам да чуем какво каза Мустафа Карадая, лидерът на ДПС, днес в парламента. Той обяви, че партията му ще изпрати писмо до всички важни институции в Европейския съюз, които са отговорни за човешките права, именно заради езика на омразата, който звучи от коалиционния партньор на ГЕРБ в управлението. Знаете стара теза на ДПС, но те не се отказват да сезират европейски институции. Да видим. Искаме да представим на вашето внимание, а чрез вас и на цялото общество, писмо, което ДПС адресира до европейските институции и до нашите партньори. Писмото ни е израз на нашата загриженост за бъдещето на страната и то е в интерес на държавата. Защото призовахме ГЕРБ да предприемат решителни действия относно националистите. Както всички знаем, предприети действия няма. Не само това, няма и позиция, изразена от тяхна страна. Отговорност на всички партии от демократичния спектър, както и на цялото демократично общество, е да противодейства на участието на националисти и ксенофоби във властта. При липса на позиция и действия в страната, ние сме принудени да поставим въпроса на вниманието на европейските институции и нашите партньори. В писмото изразяваме нашата тревога от надигащия се национализъм в Европа, където националисти печелят и избори. Но, докато в Европа системните партии избягват и полагат много усилия да не съставят коалиции с националистически формации, то в България националистите участват във властта. И всички виждаме какво се случва в страната. Като отговорна партия, ние не можем да оставим тези въпроси без последици. Ще продължим да поставяме въпроса и ще участваме в общи действия за пресичане на явлението в Европа и в частност и в България. Връщаме се отново в студиото с Александър Сиди. Сме тук, за да коментираме това, което чухме от Мустафа Карадая, езика на омразата и споменаване конкретно на присъдата,
която пък другия вицепремиер Валери Симеонов получи за, така, за обидни реплики от негова страна към ромски граждани, нали така? Да, нашите колеги от ДПС бяха започнали една добра практика да се оттеглят от всички места, където има патриоти. Напуснаха няколко неправителствени организации, в които членувахме заедно. Напуснаха комисии, в които имаше патриоти в Народно събрание. Мисля, че напуснати Народно събрание не се случва очевидно. Тяхната роля и задача, разбира се, е да правят такива обвинения през цялото време. Те са опозиция, така че ние нямаме никакъв проблем с това. Тяхната роля и задача е да говорят срещу нас. А когато те говорят срещу нас, означава, че ние сме свършили работата. Тоест няма никакви притеснения. Относно това, което казва за присъдата на господин Валери Симеонов, първо, това е доста претоплена новина. Няма. Колкото е претоплена на няколко дни е само. Не, на няколко месеца, но самия Симеонов каза, че това е. Внасянето на присъдата стана ясно преди няколко дни всъщност. Излезе в медиите преди няколко дни. А реално, според господин Симеонов, решението е било на 31 юли, ако не се лъжа, и то е на първа инстанция и в момента тече дело на втора инстанция. Освен това, самото дело излиза на страницата на Българския хелзински комитет, а в същото време те нямат нищо общо с този процес. Така че притоплена манджа, която общо взето наистина ДПС през цялото време се опитват да намират основателни причини да обвинят нас, че ние сме най-голямото зло в тази държава. Защо вас? Вие припознавате ли се с действията и така изказванията на Валери Симеонов, на лидера на НФСБ? Това може би означава, че сте в прекрасни отношения, че вие сте готови да носите отговорност за всичко, което вашия коалиционен партньор прави, така ли? Въпрос е леко подвеждащ. Доста подвеждащ. Да, така е. Ние със сигурност, ние като ВМРО имаме свой начин, по който бихме могли да изразим такива позиции. Не веднъж сме го заявявали. Не можем да бъдем отговорни за думите и действия на който и да било, включително и на нашите лидери, ако те направят някакъв такъв тип изказване. Аз лично не мисля, че бих или по-скоро ще се старая да не попадам в такава ситуация. Все пак човек никога не е застрахован от грешки. Но в крайна сметка, каквито и да са причините, ние надявам се, че ще спрем да даваме поводи на ДПС, макар че те ще намират през всяко едно наше действие, защото основният проблема, заради който ДПС са толкова активни в това да ни сочат с пръст, е, че ДПС в крайна сметка не управляват. И това за тях е проблем, защото ние сме били извън управлението много дълги години, сме се съхранили и запазили като политическа партия и като политически сили в тази коалиция, докато ДПС единственото, което ги храни, е това да бъдат на власт. И в момента, в който имат проблеми и сътресения в излизането им от властта, доведе и при тях до разцепление и до тежки проблеми за лидерите на движението. Въпрос е да не се случи обаче и същото с вас, да не трябва да давате отговори на въпроси за времето, в което сте били в някаква коалиция и да носите отговорност за това, защото знаем, че всички, които се коалират рано или късно, си носят кръста от това в какви изговори са влизали. Това е така в политиката, когато поемеш каквото и да било решение, трябва да носиш отговорността за него. Аз не смятам, че Обединените патриоти в своята коалиционна същност са изключително лошо явление в българската политика. Дори напротив, смятам за прекрасно това, че успяхме да обединим гласовете на трите политически формации и да докажем, че патриотите са тези, които са на път на обединение, защото съединението прави силата, пише го и на сградата на Народното събрание. Дали механичното обединение обаче ще доведе и до обединение на идеи? Отново Валери Симеонов, отново вчера, се изказа по отношение на недоволството в базата граф Игнатиево на военните пилоти и ги обвини за това, че те правят държавна измяна. Поиска да бъдат уволнени. Това е пряка атака към вашият министър Каракачанов, т.е. той не си е свършил добре работата, така ли? Приемате тези думи от страна на Валери Симеонов? Валери Симеонов в началото на това свое изказване казва, че го казва не като член на правителството, не като лидер на политическа партия, като човек, който е живял в военно семейство. Тоест, това е негово абсолютно лично мнение, то не ангажира по никакъв начин нито държавата, нито правителството, нито Народното събрание и съответно като член на парламентарната група на Обединените патриоти, аз нямам право да коментирам неговото лично изказване и лично мнение по темата. Смятам, че министър на отбраната и вицепремиер по сигурността господин Каракачанов много точно и ясно излезе и заяви каквото се е случило в граф Игнатиево, направи спешни срещи с ръководството на базата и надявам се, че проблемът ще бъде решен в най-скоро време. Не, че нямат право хората да се чувстват притеснени по отношение на своето
на летенето и на изпълнението на своите служебни задължения, защото в крайна сметка, наистина, последните 30 години към този сектор се гледаше по един пренебрежителен начин. Но в крайна сметка, нека не забравяме, че сега за първи път има толкова сериозно увеличение на бюджета за отбрана в бюджет 2018 и съответно господин Каракчанов продължава да изпълнява ангажиментите си, поети към сектор отбрана и сектор сигурност, още в началото на мандата, казвайки, че ще се бори за увеличение на заплатите. И не случайно там ще има едно сериозно увеличение на заплатите, за да може да се случат всички тези добри неща за армията, включително с хората да започнат да се връщат обратно в казармата и да почнат да работят като военни, защото има голям отлив от тази професия последните години, именно заради заплащането. Така че това са едни дълги наследени проблеми, които, за съжаление, пак, както и всичко останали, не могат да се решат с магическа пръщица. И надявам се, че господин Каракачанов със своето мъдро поведение по отношение на такъв тип скандали, виждаме, че той рядко влиза в такъв тип скандали и конфликти, а се опитва да решава проблемите не медийно, а по-скоро в разговори с конкретните военнослужащи, които, ако са имали други причини, освен тези, които заявих, аз няма как да знам. Те заявиха, че са били неразположени здравословно и сме длъжни да се придържаме към тази версия. В крайна сметка стана ясно и цялата информация по случая. Вчера при нас в студиото господин Гаджев, вашия колега депутат от ГЕРБ, обясни съвсем подробно какво точно се е случило, как тези пилоти са виждали 10 двигателя и не са разбирали защо никой не ги монтира и те не ги използват, а летят на старата техника. Така че вече може да не се правим, че не знаем за какво става въпрос. Ясно е за какво става въпрос. Въпросът е, знае ли обаче господин Симеонов, защото пак според вашия колега от ГЕРБ, вероятно той не е знаел за какво става въпрос и за това си позволява да използва подобни изрази, като например държавна измяна. Говорят ли си Каракачанов и Симеонов? Предполагам, че да, не следя тяхната комуникация. В крайна сметка телефона и въобще личните съобщения и кореспонденция на хората са защитени от конституцията и са лични. Да, така ще ми отговорите. Да очаквам друго да кажете. Така, че има ли напрежение в коалицията? Това е което ви питам. Напрежение в групата на Обединените патриоти няма никакво. В ниво Министерски съвет аз не знам, не присъствам на заседанието на Министерски съвет и нямам никаква представа каква е комуникацията между тях двамата. На ниво парламентарна група на Обединените патриоти нещата са прекрасни, имаме много добър диалог с нашите колеги и съответно взимаме важни и адекватни решения по отношение на гласуване на закони, по отношение на предложения на законопроекти в нашата законодателна програма. Никакво напрежение няма в групата на Обединените патриоти. Доволни сте изцяло от бюджета, нямате забележки, ще го подкрепите, участвали сте в писането му, така ли да разбирам? Не, със сигурност имаме забележки, но тези забележки ние си ги коментираме с нашите коалиционни партньори и работим по отстраняването на тези проблеми, които ние виждаме заложени. Не, какво искате да бъде отстранено от бюджета със сигурност? Имате ли в момента възможност това да го направите, защото все пак имате избиратели, на които трябва да го кажат? Естествено, че имаме възможност и естествено, че коментираме с нашите коалиционни партньори, но позволете ми да не казвам какви точно разговори водим при положение, че все още не сме на финалната права. Това ще има корекции в бюджета, такъв какъвто в момента е предложен. Ами, в крайна сметка водим разговори за увеличаване на парите в конкретни политики и съответно за намаляване на местата, от които нашите експерти смятат, че би могло да има изтичане от бюджета. И нашите коалиционни партньори имаме прекрасен диалог с тях по темата, така че не смятам, че няма да се съобразят с някои от нашите искания. Добре, разбрах ви. Вървим към финал на разговора. Вчера от ДПС внесоха един проект за промени в закона за банките, свързано с източването на КТБ, по-скоро с вторичното разграбване на активите. Запознахте ли се вече с него? Имате ли някаква позиция на парламентарната група или ще се възползвате от правото да четете около 2 месеца? Какво точно пишете? Отново няма как да не ви отговоря с чувство за хумор. Ще се надяваме да дойде вносителя на проекта и да ни го разясни лично. Изключително странно е, когато излизаш и говориш от името на някой друг. Това се случи вчера. В крайна сметка господин Певски, предлагайки някакъв законопроект, мисля, че е редно да излезе пред медиите да си го обяви сам. Но наистина той не е стигал до нас в момента. Те го обявиха вчера на пресконференция. Нека да видим, защото в крайна сметка обществото остава едно неприятно усещане, че някъде там нещо се случва. Излязаха различни стенограми, но в крайна сметка българския народ плати цената за този проблем с КТБ. Не знам как точно да го нарека, скандал, конфликт или каквото и да било друго. И наистина би трябвало държавата да се намеси до толкова, доколкото да успее да спре разграбването на активите, ако наистина има такова, защото аз не мога да кажа дали има такова, компетентни органи могат да кажат. Не сме се запознали наистина с законопроекта и
Когато стигне до нас, ние съответно ще имаме и своето мнение, но наистина единственото, което мога да кажа като критика към нашите колеги от ДПС в случая, че беше добре вносителя в крайна сметка да си го представи, а не да изпраща парламентар. Добре, благодаря много, Александър Сиди, на гости в студиото. Сега ще сменим темата и ще ви продължа да видите едно интервю, което направихме съвсем скоро по темата Каталуния, а и не само за национализма в Европа, в различните му видове. Говорим след минута за това какво ги обединява точно и могат ли процесите на разпадане чрез обявяване на автономия да се засилят. Останете с нас.